Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Кредитните консултанти Иво Димитров и Десислава Николова са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Ние благодарим, че сте тук, за да дадем полезна информация на нашите зрители. Много често започнахме да правим темата, свързана с това, че се повишават лихвите по кредитите. Тук обаче е много важно първо да уточним. Повишават се лихвите на кредитите, които те първа хората теглят и ще теглят. Или има и повишаване на лихвите на вече изтеглени кредити, независимо потребителски или ипотечни. Може ли аз да започна разговора? Заповядайте, да. Тъй като съм дама, благодаря. Повишават се лихвите, но всъщност статистика на Българската народна банка не отчита такова повишение. А по последните данни в края на месец февруари 2,6% средна лихва по ипотечен кредит, новоотпуснат ипотечен кредит в лева. На практика няма повишение в лихвените нива, а по-скоро повишение за физически лица, говорим и домакинства, по-скоро има повишение в кредитите за юридически лица, тъй като те са образувани на, по друг начин, в който формулира лихвения процент. Кредитите на юридическите лица. Да, тъй наречените бизнес клиенти, да. Там вече лихвите са образувани на референтен лихвен процент, който се използва най-често Юрибор. Към днешна дата стойността на Юрибор много нарасна. 3,6% сега преди да влезем в студиото видях неговите стойности. И на практика... Какво означава неговото нарастване всъщност? Юрибор е лихвеният процент, който банките в... Тоест, това е нещото, което ни дава знака, че тенденцията ще се движи нагоре. Да. Всички кредити, които са базирани на Юрибор, са с тъй наречените най-рискови групи с тенденцията да нарастват лихвените нива. Останалите, преобладаващата част от кредитите, всъщност образуват на лихва, която се формулира въз основа на среден лихвен процент по депозити на домакинства. В момента, в който лихвите по депозити започнат да нарастват, ще започнат да нарастват лихвите и по кредити. В момента това се очаква да се случи в някакъв бъдещ период, но към момента не го забелязваме. Добре. Благодарим, че колегата да може чуем би... и мнението на други кредитен консултант в студиото, господин Димитров. Темата я обсъждаме от доста време. За щастие, очакванията и прогнозите се сбъдват. Няма повишаване на лихвените равнища за ипотечните кредити в частност, тъй като те са и така по-деликатната тема, да го кажем, там където за нови кредити. Така. И съвсем условно, ако има увеличение, то е просто минимално и символично за нови клиенти. По старите кредити, което винаги сме дебатирали, че поради спецификата на лихвообразуването не се очаква и не се предполага рязко бързо повишаване на лихвите по старите кредити, освен в няколкото частни случая, за щастие, в малки банки, които нали, далеч не са маркетмейкери, където с минимални портфели. Онези няколко малки банки, които лихвообразуваха с ОЛП и Юрибор, но съвсем резонно, математика, там лихвените проценти се повишиха. Всъщност, истината, че бяха това повишение беше блокирано с вътрешен мораториум, дори от миналата седмица една от банките така беше принудена в добрия смисъл да си смени методиката, да мине към нормално лихвообразуване на база средни стойности на депозитна база или някаква комбинация от това. Тоест, ако трябва да обобщим, няма нещо тревожно ново, което е излязло за хората, които тепърва искат да изтеглят кредит? Да, няма нещо тревожно и смея да твърдя, че едно от предимствата да няма такова нарастване на лихвените проценти по кредити се дължи основно на това, че не сме в еврозоната, тъй като постоянно говорим за предимствата, ако бяхме в еврозоната, ето един плюс. Тъй като ако бяхме в еврозоната, най-вероятно по-голямата част от лихвите по кредити щяха да се формират на база Юрибор, което означава, ако видим стойността на Юрибор, те се почва да се покачват още след първата интервенция по отношение на Европейската централна банка. Първата интервенция, която е свързана с повишаване на лихвата и започване на продължителната борба с за намаляване на инфлацията. Така че това наистина ни спасява в момента и лихвите остават много ниски на пазара. Съгласен ли сте за този аргумент? Чисто икономически фактът, че ползваме българския лев за разплащателна валута, респективно
изтегнането на ликвидност, което се случва в полза на щатите от Европейския съюз и всъщност от целия свят, включително и до някъде атаката срещу UBS, това си е в прав текст казвам изтегнена ликвидност. Всичко, което е конвертируема валута, разбирайте долар, евро, да, плюс-минус, тръгва да търси доходност към щатите. Лева, тъй като той не може да отиде в щатите, няма какво да прави там, нито в Европа, той осигурява онази ликвидност на системата, която поддържа този феномен, да го наречем. В този смисъл, говорили сме го и друг път, ако лихвените проценти, както пише в дебелите учебници, е измерител на риска, по-ниските лихвени проценти спрямо щатите и еврозоната означава, че лева е по-стабилната валута. Предстои ли стопиране на тази тенденция, на този процес по повишаване на лихвите? Ако погледнем в глобален мащаб, случилото се в Съединените американски щати, с фалита на банките. Там всъщност даде основание на експерти да кажат сега много по-внимателно и много по-бавно, ако изобщо продължи този процес по повишаване на лихвите, ще се случва. Който там всъщност идва към Европа, от Европа идва и в нашата страна, неминуемо. Да, тъй като явно има някаква ректна последователност на мненията. Първо, опитвам се да модерирам разговора и за двамата да имате достатъчно време да изложите тезите си. Да. При всички случаи, още с първото повишаване на лихвата от страна на Европейската централна банка през месец септември, всички започнахме да очакваме на процеси, които са свързани с повишаването на лихвите и у нас. На практика това не е нещо ново. Българска народна банка във всеки един свой доклад казва, очаква се обръщане на лихвения цикъл. Вече дори висшите менеджери и банкери казват, да, ще има повишение на лихвите, то ще бъде плавно. В тази връзка преди няколко дни проведахме едно проучване, което всъщност показва, че аз много обичам да изследвам нагласите на хората и какво те мислят по отношение на лихви. Чудесно, има ли числа, които можем да споделим? Проценти? Да. Какви лихви очаквате и колко ще се повишат лихвите? Покрай това проучване показва всъщност, че хората очакват между 1 и 2% увеличение в размера на средният лихвен процент по кредити в края на годината, което аз считам за може би 2% е горната граница и е доста песимистично. Моите очаквания са между 1 и 1,5%. В посока на увеличение към сегашните нива. Как ви звучи 1,5% повишаване на база сегашните нива? И да, и не. 50 и на 50. Тъй като това уравнение би се променило единствено при нарушаване ликвидността на системата. Казахме, че основният принцип на лихвообразуването в повечето банки за щастие е осреднен депозитен индекс. Лихвите по депозитите ще се дигнат тогава, когато ликвидността намалее. Респективно, банките се обърнат към публиката, привличайки нови депозити, осигурявайки ликвидност, да предлагат по-високи ликвидни проценти. Когато тогава, не бих се наел да коментирам края на годината. Мисля, че това, което имахте предвид, беше по-скоро очакванията за обратно, за намаляване на лихвите в еврозоната. И в тази посока, но и преустановяване на този растеж. Именно. Говори се и в Централна Европейска банка и различни не случайни икономисти коментират темата. Не, че фалита на няколкото американски банки, още 14 са на опашката, е някаква изненада. Тоест, това е малко като първия сняг. Нали, всички знаем, че ще падне, но не знаем кога. Нали, елемента не знае да го имаш, макар това да се знаеш от ден първи. Знам, че ще се случи, но не знам точно в кой ден точно и час. При кого даже, макар че един по-такъв детайлен анализ, натрупването на обстоятелства, които по-сфактум наблюдаваш при въпросната банка, за която фалираш щатите, по-сфактум анализирайки го, казваш, ми то беше очевадно. И очевадните неща не се забелязват понякога. Да, аз бих искала да допълня това, че
казваме, че ще има нарастване на лихвите, е полезно. Защото много по-добре в настоящия момент хората да имат едно на ум, че то може да се случи. Защото казват, на сте плашили хората. С тия лихви, ето чакаме да нарастват, ама те не нарастват. По-добре всеки да има едно на ум, че може да нараснат, отколкото да има такова едно иллюзорно спокойствие и в последствие да има проблем. На финал на нашия разговор ми се ще да дадем конкретни съвет, не точно, да не казваме съвет, защото все пак вие сте кредитни консултанти. По-скоро, ако трябва да консултирате един човек, който се чуди дали сега е момента да пристъпи към тегляне на кредит или не, какво да направи. Като пак упоменавам, това не е съвет, просто следейки процесите, какво е вашето мнение. Какво трябва да имаме на ум, когато тръгнем сега в този момент? Ами аз винаги давам един съвет и той е съотношението между дълг, нетен доход, т.е. общата сума на всички задължения на месец и доходите да не са повече от 30-40%. За да оставят буфери в случай, че банката повиши лихвеният процент, в случай, че кредитоискателя или кредитополучателя бъде съкратен или се развие нещо неблагоприятно в неговия живот, за да може да има заделени средства и да не изпадне в невъзможност да погасява своите задължения. Господин Димитров? Като допълнение към това, което каза Деси, бих споделил да внимават и да обръщат внимание на принципите на лихвообразуването на банката, която ще ползват за кредитиране. Добре, благодаря ви много за този разговор. Тепърва ще видим дали и вашите прогнози ще се оправдаят. Ще ви поканим отново. Сигурно се надявам наистина този процес по ръста на лихвите да се овладява постепенно и освен да спре, но и господин Димитров каза, че твърде е възможно да имаме и намаляне. В края на годината, може би. Въпреки, че тук у нас, между другото, трябва да кажем, че банките у нас са дали добри условия. Повече от добри. Повече от добри. Повече от добри. Да. И това е моето впечатление също. Да. Не съм кредитен консултант, но... Повече от добри. На общия фон условията са повече от добри. Последно, това ще се промени рязко. Не казвам рязко, дали ще стане много лошо, но дали ще изглежда по различен начин картината, за разлика от тази до сега, с тези по-добри, повече от добри условия. Конкуренцията на пазара винаги е била единствения верен коректив. Към момента конкуренцията е много голяма, което е едно от обясненията на феномена. Не е лошо. Никак не е лошо. Трябва да. Това е. Ако има нещо в полза на потребителя, то е това и нищо друго. Ликвидността и конкуренцията осигуряват тези лихвени нива на пазара, които към момента на общия фон, казвам, са повече добри. Благодаря ви много. Благодаря ви много, че бяхте наши гости. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. И следват останалите ни теми. До 12. Бъдете с нас.